Леко ти е. Леко ми е, да. Леко ти е. А, леко и ми е радостно. Добре си, а? Добре си. Я го натискай, натисни го. Болеше ли те преди? Да. Я сега го натискай. Не ме боли си. Слава на Бога. Рака пътува. Слава на Бога. Слава на Бога. Исус Христос е живота. Рака е смъртта. Кого избирате? Исус Христос. Исус Христос. Слава на Исуса. Иди си и бъди изцелен. Здравейте, приятели, ще ви споделя едно свидетелство, което всъщност не е напълно завършено, поради това, че чакам още информация, вероятно допълнително видео, свързано с свидетелството. Просто нямам търпение да го публикувам, затова го правя. Искам да ви прочета какво ми изпрати един брат, казва се Стенли Калайджи в Фейсбук, ми е приятел. От Бургаския район, във връзка с службата, която проведохме в София. Ето какво ми пише пастор Пламен. Докарах дядо ми в София. Службата ви на улица Веслец през октомври 2014. Дядо ми имаше рак на белия дроб. Слава на Бога, че имаше. Той ходи по всякакви лекари, но нямаше лек за него. След молитвата беше изцелен. Сега дядо ми ходи от село на град. От село на село и от град на град. Добре? Казва от село на град да разказва какво Бог направи за него. Слава на Бога, Стенли Калайджиев. И аз благодаря на Бога. Вие ще видите ли сте видели вече кадър с молитвата върху самия човек, който се помоля за него, защото не можел да стои на краката си, явно от болестта. Помолихме се, човека усети присъствието на Бога, усети, че е изцелен. Вие ще видите на самото видео това нещо. И благодарим на Бога и му отдаваме цялата слава за това, което е направил. Аз, разбира се, искам да получа и видео със свидетелство на самия човек, какво Бог е направил за него. Очаквам и ако го получа, ще го включа. Получих единствено до този момент тази снимка, която вие ще видите на самия клип. Снимка в църква, как той дава свидетелство за това, което Бог е направил за него. И аз искам да окуража всеки един, който е получил нещо от Господа. Идете и свидетелствайте по църкви. Идете и свидетелствайте по света какво Господ направи за вас. И не само това, но изпратете ни и на нас свидетелство, за да го публикуваме. Защото да ви кажа, като пуснем видеята, много хора ги гледат и много хора ще видят и ще се прослави името на Господа за това, което Господ е направил с вас. И сега отново казваме цялата слава само на Господа Исуса Христа за изцелението на този човек от рака. Ракът е бил на белия дроб, както виждате. Няма рак вече. Слава на Бога. Амин.